Съветваме ви да си вземете кърпичка, защото този клип може да ви разреве. Димитър Рачков е илюминат. Готови ли сте? Започваме. Димитър 7 букви, Рачков 6 букви. 7 плюс 6 е равно на 13. 1 плюс 3 е 4. Сезоните в България са 4. Лятото е сезон. През лятото има птици. Птици сигурно не подозирате, но илюминати са триъгълни. Нека поставим нашия триъгълник на тази снимка. Пасва идеално. Възможно ли е птиците да са илюминати и какво общо има с това? Димитър Рачков, да разберем. Птиците снасят яйца. Яйца има форма на нула. Има нула бонбона в тази празна кутия. Кутия се римува с думата филия. Знаете ли с какво може да намажем една филия? Точно така, с лютеница. Случайност? Не мисля. Едно. Лютеница има 8 букви. Димитър е висок 1,71 плюс 7 плюс 0 е равно на 8. 8 делено 8 е равно на 1 е окото в илюминанти. Случайност? Да, ама не. Димитър е илюминат потвърдено.